Здравейте, приятели! Днеска ще ходим на Майнкрафт киното. Ако сте нови в канала, аз съм Теди, това е Крисо. Да, ние сме двама ютубъри, които искат да правят хубави клипчета на български език, на разбираем език, които са забавни, играем игри и такива неща. Да, днес Крисо какво ще правим? Ще ходим на Майнкрафт киното, нали го казах? Да. А вие се абонирайте за канала, ставете лайкче и Напишете коментар. за здраве и късмет през цялата година. За мен няма пишете. И ще гледаме Майнкрафт. I am Steve. I am Steve. Ще е по-яко да е на английски, ама То след... това са самолети. Също ядреш телефона. Ало? Ти казах всичките реплики. Добре, хора. Ако ще полстваме няколко снимки в канала ни в Майнкрафт мувито. По-скоро клипчета. Клипчета. Ще папаме първо. Да. И после ще ходим да гледаме Майнкрафт филма. Добре, хора. Айде до ресторанта. By the way, времето е ужасно. Ага. От тук няма да се мина. Гледайте какво е камера. Добре, може би трябва. И хора, искам да предложите някакви идеи за контент в канала, защото аз и Крисо си нямаме на представа какво да качваме. И сега заради Майнкрафт филма решихме да направим едно яко блокче. Аз ще приключвам видеото, защото виждам как Крисо се напряга. Игнорирайте това. Поръчахме си пица. Юху! И ще пиеме капи съпче. Не продуктово позиция. На здраве. Аз също си чак моята. Моята тук. A few moments later. За злато. Денис! Зверовете пиглини бяха прекопали целия... Пиле! Стиги фава пиле, има вкусен горял. Идвай бързо, че обрат си умрял. Хрупке му сочно с апетитни крилца. Фава пиле ще подпали града. Излязохме от киното. Много беше як филма. Да. Тук се почна пак да гледа. Ебате, какво правя? Да ги свали тия очила. Бат, защо изглеждам толкова тъпо с те очила? Това е дано. Я кажи за какво се разказва филма. За Майнкрафт, естествено. Да. Аз съм в шок. Филма е велик. Лава чикен. Лава чикен. Чикен Джони. Чакай. Дръж. Лава чикен. Чикен is the best. Това е кринджово. Виж. What's up, bitches? Аз съм Стив. I am Steve. Сега ще ходим да ядем торта. Тук долу на мола има една сладкарничка. На здраве. Ще хапнем. Аз няма ям, аз сега се приял в пукалка, брат. Мяу. Да, малко забравихме да направим аутрото, ама айде до следващото видео.